Господин Янчев, първо, честит рожден ден. И второ, вече по същество, с каква нагласа заминавате за двубоя с Черноморе, предвид предстоящите много сериозни битки през идната седмица? Да, благодаря ви за пожеланието. Що се касае, както предстоящия матч, така и всички до края на първенството, нашата нагласа е единствено за победа. Знаем, че колко важно както за нас, така и за нашите опоненти всички мачове до края на първенството. Има ли някакви проблеми пред състава, хора, които не пътуват с тима, хора, които са с проблеми съответно? Да, имаме естествено наказан човек в лицето на нашия централен нападател, така и Фортадо също ни пътува, който е с болешки. Имаме си своите, да, нормално футболни проблеми. Господин Янчев, как успявате да запазите концентрация в съвлекаването преди предстоящия матч с Лудогорец? Ами спокойствието е най-важно и така се старая лично аз и моите колеги да даваме и спокойствие и увереност в отбора, защото ако самите ние сме притеснени, това се предава и в отбора. Така че много е важно нашето държание, нашата нагласа и оттам да се предаде това спокойствие в отбора. Преди това, че все пак предстои този финал, ще запазите ли целенасочено някакви футболисти, било то висящи с картон или с някакви травми? Ами като цяло искаме да си вземем една победа, която ще ни даде едно спокойствие за третото място, така че няма какво да пестим и да във футбола всичко става. Така че най-важният матч е предстоящия. А тъй като сте в серия от 4 поредни мача без победа в FBET Лига, доколко резултата във Варна може да ви даде самочувствие за предстоящия финал? Винаги една победа дава самочувствие, но пак казвам, самия вие казахте, че това е финал. На финалите са коренно различни мачове, нагласата е коренно различна от всички обикновени мачове от първенството. Не могат да се правят съпоставки. На един финал не е нужна и голяма мотивация, защото това е финал. Самия вие го казахте. А мислите ли от сега за селекцията или чакате да видите първо дали ще се класирате в Европа? Работи ли се по някакъв начин върху селекцията? Да, имаме скаутско звено, имаме хора, които денонощно работят по селекцията, така че тя е един процес, който през цялото това време, въпреки че не се вижда на терена, нашето скаутско звено работи всеки ден. Във връзка с вашия празник, какво си пожелавате в личен и в професионален план? В личен да съм жив и здрав, в професионален, дай Боже, в сряда да спечелим първа купа. Така че, това е. Благодаря.